ГЕРБ ще оттегли няколко от предложенията в изборния кодекс, включително ще подкрепи Общественият съвет към Централната избирателна комисия да бъде в по-разширен състав. С тези компромиси от партията на Бойко Борисов се надяват, че е възможно да има правителство с първия мандат. Днес пък се очаква президентът Румен Радев да посрещне за консултации представители на Демократична България. Възможен ли е кабинет в рамките на това народно събрание и с кой мандат? Ще коментираме сега с нашите гости в студиото, политолозите Цветанка Андреева и Слави Василев. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Да започнем с тези промени в изборния кодекс. На вас какво най-силно ви направи впечатление и какво смятате, че трябваше ли да има тези промени точно сега? Господин Василев? Вижте, аз смятам, че ни изборни правила не бива да се променят преди всякакви нови избори. Независимо какво мислите, дали хартия на бюлетина или машина, отново ставаме свидетели на обрат, който по всичко личи, че има привкус на нечистоплътни политически намерения от страна на коалицията, която прие хартияната бюлетина. Да не говорим, че не от политологична гледна точка, ами от почти човешка гледна точка, то когато в едно общество има съмнение, че хартияната бюлетина и администрирането всъщност на вота, то проблема не е в хартията, в носителя, а начина по който тя бива администрирана после, поражда съмнение, широко разпространение в обществото, че има машинации, има злоупотреби, то абсолютно противоречи на всякаква човешка логика партиите отново да се заявяват. И много ми е любопитно, между другото, БСП как успяха да влезнат там, по какъв начин ще защитят пред собствените си избиратели и пред хората, които искаха БСП да стане част от промяната. Те станаха част и днес се връщат към хартиената бюлетина. Всичкото това показва на избирателите, че политическият процес в България не е устойчив. Много, много трудно може да се разчита на някаква последователност, нещо, което, разбира се, няма да изненада никой. И, за съжаление, безвремие. Това е. Така ли е наистина, госпожо Андреева? Едно безвремие и наистина, както господин Василев каза, ние всеки път променяме изборните правила преди избори. Махнахме хартията преди два парламента и остана само машината. Това е съвсем в традициите на българската демокрация да се променят в 12 без 5 изборните правила и винаги съображенията са по-скоро за ефективност и честност. Аргументите винаги са в полза на честността на вота. А в случая и двете страни имат своите легитимни основания да критикуват типа гласуване и да защитават собствените си тези. Според мен изобщо опасността не е в спора между групите партии. Опасността е в разрушаването на доверието в изборната технология, което пък вече отива към оспорване изобщо честността на изборите. А честността на изборите е фундамента, върху който стъпва институционалния демократичния живот в държавата. Нищо друго не е възможно, ако взривиме идеята предварително за честността на изборите. И затова виждам голяма опасност в това, че партиите не сядат да говорят по темата, а се мъчат да в собствена егоистична полза да взриват социалния мир. Добре, виждате, сега ГЕРБ правят някакви отстъпки, искат да правят компромиси. Но когато изведеш хора на улицата по една подобна тема, се държиш, извинявайте, но тръмписки. Тръмп се държа така и загуби. Просто някакси да следваме примера на Тръмп не е окей. Не е окей партиите да нагнетяват още повече обществото. По този начин... Имате възражения? То също госпожа Андреева не е трудно човек да има възражения. Тя... Доверието, оценките към мен, защото не държа на тях. Доверието, но може би зрителите искат да ги чуят. Вашата оценка за мен ли са? Да не превръщаме в личен разговор, а пак искаме отговор на политическата процес, ситуация. Е възражението към госпожа Андреева. Много отдавна е загубен България. Трябва ли така? Извинете, няма успорени избори в България. Има недоверие. Има несъгласие. Има дори в групи политически, които не са вярвали. Така както на времето не вярвахме, че БСП е спечелила първите демократични избори, но няма избори, които да са били легитимно успорени и признати за фалшифициране. Да зададем така въпроса. Може ли с протести и по принцип, както каза госпожа Андреева, не се ли цели сега с тези промени да повишим доверието на хората към избори?
изборния процес и те да отидат до урните. Видяхме много ниска избирателна активност. И ще стане ли това с тези промени и или тези протести, или точно обратното? Отказваме хората да гласуват. Тя ниската избирателна активност не е дело на машината или на технологията на гласуване, а на абсолютното недоверие на граждани, първо по отношение на устойчивостта на тази политическа система, която очевидно не успява и няма да успява да роди нито мнозинство, нито някакъв път напред, за да може гражданите да се ориентират, а би ние като общество на къде вървим. Нали? То политиката е за това. Така че... Въпреки, че БСП казва, че заради технологичния ценз доста от възрастни хора не са отишли да гласуват и затова пък искат да върнат партията. И при ДПС, и при БСП е така. Това е абсолютно неадекватно. Те имат специфични социални групи. Защо, господин Василев, защо е неадекватно? Защото хората ще свикнат с машината. Хората имаха известна нужда. Дори възрастните хора, които може би някаква част от тях изпитват трудност да застанат пред екран и да натиснат едно поле. Но това е нещо, което с един път, с втори път, затова е важно изборните правила да останат известно време, те да уседнат, те да улегнат, хората да ги възприемат и ще започнат да произвеждат резултати. И сега... В крайна сметка, ние защо отидахме към машината? Ние отидахме към машината за администрирането на вота да бъде много по-лесен. И машината, излезе бюлетината от нея, разписката, и накрая на изборния ден, в крайна сметка, машината ти попълва протоколите. Това е идеята. И сега, в крайна сметка, те какво ще направят? Те ще направят, по предложение на ГЕРБ, БСП и ДПС, изборните протоколи отново да броят разписките от машината и да ги нанасят ръчно. Това се говори, че ще станат принтери. Вижте, големия проблем, наистина, и при БСП, и при ДПС има специфика в електората, за които машинното гласуване представлява своеобразна рестрикция. Но това е преодолимо. Тук съм съгласна, че може да се култивира вота. Но големия проблем е в недоверието на голяма група от хората към сигурността на машинния вот. Всъщност, това са аргументите на ГЕРБ. Не технологическото затруднение. И нека да кажем тук, че самите вносители, самите застъпници за тезата на машинния вот са на същото мнение в момента. Те също смятат, че трябва да се намерят допълнителни механизми. Помните ли едни избори, в които от складове, различни частни складове, излизаха неясни стотици машини, стотици на брой машини? Не се знае кой, как и къде охранява самите машини. Така че това са легитимни аргументи. Само, че е много странно, защото ето ГЕРБ имат съмнение именно за тази вълшебна флаш, която като машината принтира протоколите, е възможно да има разминаване. Тогава не става ли малко парадоксално първата политическа сила, която с тези машини спечели изборите, да казва, че има вълшебна флашка, която пренарежда резултати. Вижте, и затова иска да я махне. Вижте, това страховете, насажданите страхове от страна на политическото ръководство на онези партии, които искат да избегнат машината поради някакви причини, аз подозирам, не тези, които се приказват, и насаждането на подобно мнение от говорители като Гоша Андреева, че едва ли не софтуера се манипулира, това са пълни глупости. Не, всеки има право, на мнение. У нези стотици машини, които не стана ясно за какво са в България. Напротив, стана ясно, вие просто не сте проследила, госпожо Андреева. Това са машините, които трябваше да бъдат по правилата на ЦИК, да бъдат резервни и да бъдат използвани за замяна. Така че бяха казани половината, че са някъде за износ за други избори, не за България. Това не е дебат. Самата интервенция в машините е това, което е накарало Холандия да ги махне. Идеята идва като заплаха, не просто фалшифициране вътре в самата държава. Идеята специално за интервенция, включително от Русия и хибридната война. Това е причината. Холандия за това маха машините. Под страх от руска интервенция в изборите. Действително, хартиената бюлетина. А вие ако не се плачете от Путин, това е ваш проблем. Ако ви харесва... Хартиената бюлетина... Много ми е трудно да не репликирам, за да не стане разговор лично, но ще го задържа. Точно, нека да се придържа. Хартиената бюлетина принципно е най-добрият начин. Това е факт. Само че политическият процес в България е такъв, че администрирането на вота поражда огромни съмнения.
Не знам за какви машини говори госпожа Андреева, аз ти напомних какви бяха, но съмненията за чувалите, които разнасяха разни депутати, са доста по-устойчиво присъства в съзнанието на хората. И това е причината трябва, ние да се опитваме да се защитава все повече като вод, като технология, и тук съм съгласна. Но по никакъв начин не бива да се взривява социалния мир върху предварителната идея, че някой щял да фалшифицира или да купи избори. Това е голям грях на така наричащата се вече опозиция. Визирам, продължавам промяната. Те търсят теми. Ако темата им преди година и половина беше огромната корупция, която се ширила, като се почна от язовирите да се свърши нито едно доказателство по темата, освен нарушаване на конституция и незаконни арести. Днес темата е за това, че видите ли, някой ще подмени вота на гражданите и някой ще купи и фалшифицира изборите. Взривява се още повече политическия ред в държавата. Те носят отговорност от това, което сами чертаят като бъдеще на България. Невъзможност да се сформира стабилна власт. Ето и точно всички за това рискове. Искаме да поговорим сега, за възможностите да имаме правителство сега. Позволете ми само да кажа, че социалната нестабилност е именно доверие в, или политическата стабилност се корени в доверието на политическия процес, именно ГЕРБ, ДПС и БСП днес рушат този процес. Не знам какво говорим. Имаме ли наистина такава формирана коалиция и може ли да видим такава коалиция за сформирането на ново правителство? Не, това е конюнктурен интерес, който събира тези партии. Нито една от партиите, с изключение на Продължаваме промяната и Демократична България, които споделят известни виждания заедно, няма дългосрочен интерес да си партнират. И вие видяхте, че Продължаваме промяната, апропо, влезнаха в коалиция. Това не е коалиция, те просто са гласували заедно с ГЕРБ ДПС. Две седмици по-късно БСП влезна с ГЕРБ ДПС. Тоест, тези мнозинства в Народното събрание не бива да ни говорят, че това е основа за някаква коалиция. Това е едно Народно събрание, в което няма установено мнозинство. И точно защото няма установено мнозинство, затова политическия процес е такъв и ние не сме свикнали да го наблюдаваме. Но можем ли да имаме правителство? Гражданите се бъркат, защото... Само една дума, господин Тремцизов. Гражданите се бъркат, защото са свикнали да има един блок мнозинство, един блок опозиция и той да не се мърда. Само че вече политическия процес в България е различен. Той не може да се... Хората не могат да разчитат на устойчиво мнозинство. И тук проблем не са хората, проблем е системата, защото очевидно няма как тези партии да седнат и да се разберат заедно предвид обстоятелства, че Бойко Борисов ни управляваше 12 години и хората имат огромни резерви към него. Да, но е много интересно. Казвате, че не могат да седнат заедно, но ето господин Борисов каза в неделя, дайте да се разберем и така ще управляваме 4 години. Има някаква надежда и хоризонт за управление 4 години? Вижте, в момента, в който някой днес признае, че няма хоризонт да управлява 4 години, значи директно ни води на предсрочни избори. Всеки един лидер, преди да е бил връчен първия мандат, който официално каже, че няма и не вижда такъв хоризонт, той тогава не заслужава мястото си. Госпожа Андреева, сега като партиите не могат да говорят по мен. Вижте, много е важно. Аз мисля, че това е позитивното начало. Партиите трябва да седнат и да се разберат за базисни консенсуси. На това, на което да стъпат, на един демократичен фундамент. И дали ще тръгнат на нови избори, включително и за изграждането на правителствена коалиция. Не, краткосрочен е между другото. Хоризонта в момента това е краткосрочен. Това не е хоризонт, госпожо Андреева. Хоризонт е какви промени, какви реформи ще какви се реформи направят. Да, разбира се, извинете, за всяка коалиция ще суди идеята какъв ще е пътя на тази власт. Не е ли някак си много странно, защото ето виждаме, че партиите наистина не искат да разговарят една с друга. Да, всички казваме, трябва да има приоритети. Трябва да има приоритети. Ние сме в кризи. Икономическа криза, война има в Украина. На фона на всичкото това, виждаме в парламента даже обиди между партиите, взимане на микрофони, при трибунката, вместо това какво ни говори? Че политическият процес в България, такъв какъвто го гледаме, разписан по Конституцията, е изчерпан. Този модел вижте, на управление... Вижте, водите ни към внушението да направим Радев началник на цялата държава. В момента господин президент е концентрирал цялата власт в себе си. Той дори по Конституция... На това държавата функционира, господин Андреева. Да, функционира, ама не е задоволително, аз пък да ви кажа. Нито правно, нито икономически. Ама той какво е виновен, госпожо Андреева? Какво няма? Вижте, нека да ви кажа, че оценката на синовете на Държавна сигурност изобщо не ме касае. Нека да довършим. Нека да не превръщаме разговор в лични атаки, да не сме като един парламент.
единственият спасител е месията, президента Радев, е това, което господин Слави Василев иска да ни внуши от началото на разговора. Но, всъщност, ако искаме да спасим България, то това трябва да оздравим парламентарната демокрация. Защото парламента, това е суверена. Дори в президентските Андреева, републики парламента контролира президента. Така че здравия парламентаризъм е базата, на която трябва да се стъпи. Здрав парламентаризъм се изграждат първо чрез честни избори. Как? За това, когато днес седнат. Аз слушах... как е в западните демокрации? Ама ние не сме западна демокрация. А каква сме? Как е в източните демокрации? Как е в източните демокрации? Кажете, как е там? Вие сте специалист по Путин и президентските републики. Кажете, какъв е вота в президентските републики? Политическият процес в България е очевидно неустойчив. И парламентаризмът, за който казва... Разбира се, че неустойчив, защото и президентството е част от политическия център на власт, който дестабилизира допълнително. Нека да се изслушваме все пак, да се изслушваме, защото да не превръщаме наистина този разговор, като надговаряне. Всеки да каже своята теза себе. Парламентаризмът в България, такъв какъвто го наблюдаваме 30 години, той е изчерпан, той не функционира. За разлика от госпожа Андреева, която... Не говорим сега за кой какво казал, дайте да коментираме. Президентската форма на управление, между другото така, каквато ние живеем в момента, защото това е чиста президентска република, показва, че съжителството между изпълнителната власт, когато тя няма мнозинство в Народното събрание и депутатите, би могъл да произведе много по-устойчив процес. И когато тези институции, законодателна и изпълнителна власт, не са свързани по линията на мнозинство и опозиция като групи в Народно събрание, които не могат да бъдат отделени, то тогава някакси не само, че отговорността е много по-ясна, тогава и пътя за реформи е много по-отворен. Но това е, за съжаление, теория, знаете ли. И ние като говорители, всеки защитавайки неговата си гледна точка, може да участва в този дебат. И аз приканвам хората да се замислят, като гледат по какъв начин има хартиена бюлетина и коалиция на войната, да опитват да се ориентират. Как искате в тая конюнктура ние да очакваме нещо сериозно? Това няма как да стане. Дискурса, самият дискурс, който господин Василев възпроизвежда, коалиция на войната. Това беше ценностна ориентация, която доведе до това България последна като членка в Европейския съюз да подкрепи жертвата в една агресивна стъпка от страна на Русия. В една толкова кървава война, в която и в момента Киев беше обстрелван. Война, която взе жертви извън територията дори на Украина. Извинете да наричате това коалиция на войната, а не европейската идентичност на България, европейската принадлежност, означава единствено, че в момента интерес от тази политическа нестабилност имат кръговете около президента Радев. Добре, изгубени ли са тотално шансовете ни за правителство, кажете сега? Не могат да бъдат изгубени. Шансовете за правителство никога не могат да бъдат изгубени, защото просто така е разписана конституцията. Такъв е правовия и политическия ред в България. Добре, днес предстоят консултациите с Демократична идеята България. Идеята е да се създаде обаче здрава коалиция. Коалиция, която не като предходната да се разпадне за 6 месеца. И според мен от това се опасяват българските политически партии, защото те се опариха. Друго много важно нещо. Не е ли положителен знак това, че президентът даде повече време на партиите да се разберат помежду си и да имат диалог, да установят този диалог, за който непрекъснато си говорим? Господин Василев. Точно така. Тя ясната отговорност, която президента носи за политическия процес, първо, че ни единственият източник на стабилност е именно президента в момента и причината, при която той дава време на партиите, са няколко. Първо, те да си говорят. Съжаление, говоренето не произвежда очевидно добър резултат. Второ, да може календарът, ако изчерпаме конституционния път по член 99 и раздаването на мандатите много бързо, ние бихме могли да се озовем в ситуация, в която избори ще се произвеждат около празниците или най-малко кампанията за изборите ще бъде около коледните празници. И всичкото това кара президента да удължи живота на Народното събрание, за между другото да се гласуват и закони, които са необходими за приемането на плана за възстановяване. Всичкото това е политическа логика, която може да се не носи от един център на властта. Този център на власт се казва Румен Радев днеска, за добро или за недобро. И това позволява
на политическия процес, колкото и да е неустойчив той, все пак да има някакъв път напред. Финален въпрос и към двамата. Всички като че ли са насочили вниманието си към третия мандат. Той е този спасител, този месия, третия мандат, на който реши да го връчи президента. Наистина ли може да има правителство? Може би с третия мандат, защото първите два явно е, че май няма да са успешни. Да, това е така, защото сблъсъка между първи и втория мандат на носител е вече много остър между продължаването. Само е го не, не е го, това е чисто политически сблъсък. Нали? Според мен това са двата политически полюса, около които могат да се сформират коалиции. Третия мандат се смята, че ще бъде доста по-компромисен, в този смисъл доста по-мек, но според мен той е предварително, не е невъзможен, но е предварително обречен. Поради простия факт, че носи прекалено много рискове. Третият мандат е пътя на най-малкото съпротивление и той едва ли ще произведе някакъв устойчив резултат. Много ви благодарим за този емоционален разговор в България сутрин. Цветанка Андреева и Слави Василев, политолозите в България сутрин.